Здравейте, приятели! Нека продължим нашето разглеждане на екзопланетите, като този път ще се запознаем с техните особености. Сега, ако видим така екзопланетите, виждате, че и тези, които ви показвам тук на симулациите, нали, те имат цвят. Цвета се определя от това какво поглъща материала и какво отразява. Нали, то това е съвсем най-просто. Тук се намираме на една от множеството луни, на една от планетите, на звездата 48 от Леве, 48 Сигни. И както виждате, и планетата, около която обикаляме, е синя. Сега, ако видим една диаграма на цветовете, значи как се отразяват цветове, синьо и зелено. Нали, в синьо и зелено. Нали, тогава ще забележим, ако подредим нали, планетите, ако ги подредим от Слънчевата система в тая диаграма, значи тук на ординатата имаме отражение на зелена светлина и тук виждате отражение на синя светлина. И виждате как се подреждат планетите в тая структура. Нали, тук. Сега тази диаграма, нали, показва и една екзопланета. Виждате HD 1897-3b, тази планета. И се вижда, че цвета и на тази екзопланета, вижда се, че е така много наситено синьо. И това е заради така силициеви капки, които разпръсват синя светлина в атмосферата на тази планета. През 2013 година за пръв път се вижда точно на тази планета. Тя е за пръв път, където се определя цвета. Сега, като се направят измервания на албедото, се вижда, че тя е точно е този цвят, нали, така наситено синьо. Вече по-късно през същата 2013 година цветовете на други екзопланети биват определени, включително GZ504b, която има такъв морав цвят, Капа Андромеде B, която ако я видим ще изглежда червена. Планетите, които пък имат хели, изглежда да бъдат бели или сиви по цвят. Сега, видимата звездна величина на планетата зависи от няколко фактора. Знаете много добре. Първото нещо, колко далечи от наблюдателя на тази планета, колко отражателна е повърхността и атмосферата и облаците, албедото, нали, това, което са, и колко светлина тази планета приема от звездата, от която обикаля. Така че една планета, която има ниско албедо, обаче близко до звездата, може да има по-голяма видима светимост, видима величина, отколкото планета с голяма рефлективност, голяма албедо, която е далече от звездата. Така, най-тъмната планета с геометрично албедо от 1% е, казва се, Трес 2b, която е горещ Юпитер. И като казваме 1% албедо, имаме предвид геометричното, не, нали, Бонд беше болометричното, всичко там. И инфрачервена, всички други видове светлина, които се отразяват от това, което ще получи нали, тази планета, докато геометричната е точно това, което получаваме в видимата светлина от разстоянието на звездата. Нали, същия обект със същото албедо ще има също разстояние, нали? Също обедо ще има същата светимост. Горещи Юпитери се очакват да имат
така по-малко албедо, да не бъдат толкова отражателни заради натрий и калий в техните атмосфери, но не се знае защо ТРЕС-2Б е толкова тъмна. Нали? Значи, като казваме 1% албедо, това означава по-тъмно от черна боя. Нали? Черна блажна боя, значи тази планета има по-тъмно албедо. Може би имаме някакво химично съединение, което не познаваме, нали, което прави точно това. За газовите гиганти геометричното албедо определено намалява с нарастваща металичност или атмосферна температура, освен ако няма такива облаци, които да променят този ефект. Сега, нарастваща дълбочина на облаците също така увеличава албедото в оптични дължини, но ги намалява в инфрачервени. Оптичното албедо намалява с нарастваща маса, защото така планетите с голяма маса, гигантски планети, имат разбира се, по-голяма гравитация, която пък, като имаме по-голяма гравитация, нямаме толкова дебел слой облаци. Нали? Също елиптичните орбити могат да направят големи така флуктуации, промени в атмосферната композиция, в състава на атмосферата, която също могат да имат забележим ефект. Сега има по-голям така термично излъчване, отколкото отразяване в близка инфрачервена светлина за масивните и за младите газови гиганти. Нали, това е според теорията. Те смятат, че планетите са появили, затова казват млади. Като е създал Бог, Бог е създал всичко, края на краищата. Нали, планетите не са се появили, а са създадени от него. Така че, както видяхме и в предишната лекция, виждаме, че инфрачервеното излъчване за някои планети, за така горещи Юпитери, е по-голямо, отколкото отразяваната светлина от звездата. Така, въпреки че оптичната светимост на една планета зависи от фазата, нали, каква фаза е, нали, като е съвсем малък сърп, нали, малко отразяване има, като е пълна, ще има по-голямо отразяване. Инфрачервената светлина не зависи от фазите, защото тя е излъчвана от самата планета. Тя не е отразена, инфрачервената светлина. Тя е излъчвана от самата планета, особено като е гореща, нали, се дава повече инфрачервена светлина. Сега температурите на газовите гиганти се намаляват с времето и с разстоянието от звездата. Какво става тогава? Намаляването на температурата нараства оптичното албедо, дори без облаци. Вече като стане достатъчно ниска тази температура, започват формирането на водни облаци, които, понеже те са бели, нарастват албедото, оптичното албедо. С още по-ниски температури започват облаци от другия лед, от амоняк, като това вече довежда до най-големите албедота в оптична и близка инфрачервени светлина. Сега, относно магнитното поле, през 2014 година магнитно поле около планетата HD 209-458b, това значи, че тя е първата около звездата, са мисли, че има и се заключава, че има с един много интересен метод. Значи, когато водорода бива изпаряван от планетата, знаете, че той е най-лекият елемент,
И той лесно бива изпаряван от планетата, затова на Земята нямаме водород, газов водород. Нали, той е свързан във вода и в други съединения. По начина, по който водорода бива изпаряван, ние можем да направим заключение за магнитното поле на определена планета. И това е първото, макар и недиректно засичане на магнитно поле на екзопланета. И това магнитно поле се оценява да бъде така една десета от това на Юпитер. Сега, магнитните полета на екзопланетите също могат да бъдат засечени от техните радиоемисии от сиянията, които имат. С така чувствителни радиотелескопи, като ЛОФА. Радиоемисиите могат вече пък да направят възможно определение, да се определи вече и въртенето на вътрешността на екзопланетата. И по тук вече можем да направим заключение на въртение, на въртението, на периода на въртение, на вътрешността на планетата заради магнитното поле, което, нали, се създава от ядрото, нали, което динамо ефекта. И могат също да дадат така точен начин да се измерва въртенето също на планетата, като се наблюдават също и движението на облаците. Сега, земното магнитно поле е резултат на ядро, което е течно, но в такива масивни планети, по-големи от Земята, пак от земен тип, обаче свръхземи, с голямо налягане, различните съединения могат да не съвпаднат с тези на Земята, което става. Сега, такива съединения могат да се формират с по-голям вискозитет, да не бъдат толкова, да бъдат по-плътна течност и с високи температури на топене, което ще преотврати вътрешността на планетите да се диференцират в различни така нива, различни слоеве, и ще се появи тогава една недиференцирана мантия. Безцветна диференцирана мантия. Сега, някои форми на магнезиев оксид могат да бъдат течен метал в налягания и температури, които биват намерени точно в тези свръхземи, и могат да също така да генерират, да направят магнитно поле в мантиите на свръхземите. Горещите Юпитери, те екзопланети, се наблюдават да имат по-голям радиус, отколкото се очаква. Това може да се причини от взаимодействието между звездния вятър и планетната магнетосфера, като се създава едно електрическо движение, електрически ток през планетата, която я нагрява. Това се нарича нагряването на Джаул. И това нагряване вече ще доведе пък и до разширяването на планета, и затова радиуса тези горещи Юпитери е по-голям, отколкото се очаква. Тая теория точно потвърждава, че звездната активността на звездата, около която се въртят, е свързана с нарастващия, с надутия радиус на тези газови планети. През 2018 година, през август, учените обявяват трансформацията на газов деутерий в течен метален водород. И това може да помогне на изследователите да разберат по-добре газови гиганти като Юпитер и Сатурн,
и такива екзопланети, подобни на тях, защото тези планети се смятат да имат много метален водород, който, нали, да причинява и това голямо магнитно поле, което ти имат. Макар че сега учените преди това обявяват, че магнитното поле на такива големи планети фактически може да причини нарастващи такива изригвания на звездата и петна на звездата, както има слънчеви петна. В 2019 година това твърдение бива оборено с точно тази система 189733 и се оказва, че няма връзка между звездата и планетата, относно това, че планетата, примерно силното и магнитно поле, може да причини по-големи изригвания и петна. Вижда се тук също тази система, нали, която се открива, също така поставя под въпрос и други твърдения, които са били направени в миналото, но така се развива науката в края на краищата. През 2019 година силата на повърхностното магнитно поле на 4 горещи Юпитери било оценено и било оценено между 20 и 120 гауса, като се сравни с това на Юпитер, което е 4,3 гауса. Освен това, тектонични движения на тектоничните плочи през 2007 година два независими колектива от учени идват до съвсем така противни заключения относно дали може да има точно такива тектонични плочи на по-големи свръхземи. Като един от колективите казва, че тези тектонични плочи биха били епизоотични или въобще да бъдат съвсем статични, докато другите казват, че е много вероятно това да стане в свръхземите, дори ако планетата е изключително суха, т.е. няма вода. Ако свръхземите имат повече от 80 пъти вода, отколкото Земята, те биха станали планети океани. Имаше едно време Кевин Костнър направи един много глупав филм за една планета океан, където те обикаляше постоянно, нали, да търси. Това ще бъдат и тези планети. А обаче, ако има по-малко вода от този лимит, от тази граница, тогава водният цикъл ще премества вода между океаните и мантията, за да може континентите да съществуват фактически. Сега, вулкани също има на тези планети, забелязани са вулкани. Спомнете си тази планета 55 от Рак е така, високите температури на тази планета биват приписани на възможна вулканична активност, която изхвърля големи количества от прах, който покрива планетата и блокира топлинни емисии. Значи, ето вижте тази планета 55 Канхри АЕ, 3000 градуса, 2994 градуса, и вижте като обикаля около звездата, вижте как прави тази опашка. Ето вижте тази система. Вижте как се движи тази планета.
и ако видим, нали, орбитата, и тя е съвсем близо, тя е заключена към, към звездата, т.е. само едната и страна се, се вижда и нали, тя обикаля за 17 часа около тази звезда, като тим да я видим от по-близо, вижда пак един горещ газов гигант, като нали, суп Нептун, наричат. И виждате, едната страна, разбира се, ще издава инфрачервена радиация, както, както можете да си представите. Виждате, че обикаля заедно с звездата и опашката и се вижда. Нали, едната и страна, виждате, обикаля заедно с, с звездата. Виждате. Това става. Ето и звездата съвсем близко. Ако видим и системата, то тук се вижда, че тази система е с двойна звезда, като едната е червено джудже, а другото е оранжево джудже. Ето и системата, вече тук е наречена на различни лучи. Ето тук се вижда. Ето е това, което бяхме 55 Канхри АЕ или Янсен на тази планета бяхме, но както виждате има други газови гиганти също. Сега интересно нещо е също да се забележи, че някои от тези планети имат и пръстени, както забелязахме четвърта планета на Упсилон Андромеда имаше пръстени. Сега обаче искам да ме изненавам, че има една звезда, едно с WASP J147-747 и още 10 числа, така че няма да ги казвам, ще ви кажа само първите. Тая звезда бива обикалена от този обект, като виждате, много интересен. Която има, тая планета, нали, има така пръстени, които са много по-големи от тези на Сатурн. Масата на системата не се знае, нали, каква е. Ето това е, това е планетата, която е студен Юпитер. Тук се виждат и пръстените. Ето са огромни пръстени. Вижте какво чудо е това. Обикаля около звездата за 10 години, като се върти около оста си за 7 часа. Нещо подобно на, на Юпитер. Наистина много интересно. Ако видим системата каква е, ето вижте какво чудо е. А ще бъде интересно да се видят и орбитите. Да се видят как, как се появяват, как, която обикаля тази планета. Оранжево джудже, тя е само с една планета, тя е с големия пръстен, която виждам. Виждате ето тук. Се вижда периода, казахме, тая планета 10 години. Почти като Юпитер, също се върти като Юпитер. Забележете пръстените. Забележете как те огромни пръстени даже се виждат и нали, от, от такова голямо разстояние. Намираме се на 25 астрономични единици. Как се виждат точно тези пръстени. Огромно нещо. Как са създадени тези пръстени? Това е много интересно.
не е от осветената им част. Това е осветената им част. Яркостта на оптичните снимки, които имаме от Фомалхаут, бе, могат да бъдат заради светлината, която идва от звездата, която се отразява от от точно такъв пръстен. Което има, като видим наблизо ли планетата. За Фомалхаут Б, нали, се смята, че това също може да бъдат отразени от такъв пръстен също. Така, нали, система също да има с радиус около 20-40 пъти по-голям от Юпитеровия радиус. Така, около орбитата на Галилеевите луни. Значи, пръстените на така на планетите, особено с така много големи пръстени, точно както на тази планета, могат да бъдат в различни равнини. Сега, пръстените на Слънчевата система, на газовите гиганти, бяха нали, съвсем в равнината на екватора. С изключение. Ако се спомняте, имаше едно изключение. Това беше пръстен на Сатурн, Феба. И той бива тук засечен с инфрачервена светлина. Значи той е на 27 градуса наклонен спрямо екватора и спрямо другите пръстени. Това е пръстен на Феба, така че имаме прецедент в Слънчевата система пръстените да не бъдат в една равнина. Виждате как са тук. Тук са в тази равнина пръстените, а пък той е тук в съвсем различна равнина. И какво ще стане, когато имаме такива големи пръстени, както примерно нали, тази планета има огромни пръстени. Ако тези пръстени нали, са близо до звездата, то тогава звездата какво ще направи е, че ще стане нещо много интересно. Звездата ще започне да привлича външната част на тези пръстени и те ще бъдат наклонени нали, в една равнина. А пък тези, които са вътрешните пръстени, нали, тези, които ще бъдат наклонени спрямо екватора. Смотрите. И то тогава ще има същия разнобой, както имаше с Феба. С този спътник, който ви показах на Сатурн, че е просто различен. И това е много интересно. Сега, друг един интересен момент е за относно така луните на екзопланетите. Значи, ако отидем на тази девета луна, която ви казах на 48 сигни. Ще интересен пейзаж. Така се поразгледа. Се вижда тук в далечината и планетата. Системата. Значи, намираме се на деветата планета. Вижте, тук има 13 планети. Някои са доста горещи. Тутея. Намираме се на 13-та планета и бяхме на точно тая планета се вижда.
Ето това е Луната, която бяхме. Това е интересна, нали, планета, тук с пръстен се вижда, и тя не е само една, тук има и други, нали, които са с пръстен, още две с пръстен, които са тук се виждат. Бяхме на тази луна. Ето това тук е вече звездата, която е син гигант. Сега това са планетите. Сега може да отидем и на тази луна. Много интересна. Тук на тази луна, където сме. Сега, ако отидем и на повърхността на тази луна, да видим какво ще видим. Тук се вижда и вулкан. Тук е вулкан. Видим близо. Вулкан. Тук на тази луна. Това е планетата тук. Ето и тук се вижда звездата, която се въртят. Така че виждате, че много планети имат и луни. През декември 2013 година една екзолуна на планета Скитник бива открита и на 3 октомври 2018 година вече имаме ясно доказателство за голяма такава екзолуна, която обикаля Кеплер 1625b. Сега атмосферите на такива на екзопланетите биват също така открити около няколко такива екзопланети. Първата, която бива открита, е тази на HD 209-458 Б през 2001 година. Сега, като се направят така изследвания, ако си спомните на Титан, ето това е тук, нали, Титан, вижда се, нали, тук е Слънцето и вижда се тук, този кръг е заради атмосферата, нали, която става. Нали, това е от Касини, разбира се. И точно тия изследвания, ако си спомните, като учихме Титан, помагат и за изследването на атмосферите на екзопланетите. Спомнят си, един от най-хубавите методи за изследването беше с поляризацията, защото светлината от звездата е неполяризирана, обаче от атмосферата е поляризирана и този метод не зависеше от турбуленции в земната атмосфера, така че е много интересен метод. До 2014 година повече от 50 затъмняващи и 5 директно заснети екзопланети се вижда, че имат атмосфери, наблюдават се атмосфери, като се наблюдават също и спектри на молекули и също и промяна на температурите на през деня и през нощта и също така определени ограничения в вертикалната атмосферна структура. Също така атмосферата на горещия Юпитеров тип екзопланета Тау от Боотис
Волувар, а Б, тая планета също бива засечена. Сега много интересно, че през 2017 година, през май 2017 година, така проблясъци от светлина от Земята са били видени като така проблясък от спътник, който е на 1 600 000 км от Земята. Са вижда, че те са били отразена светлина от ледени кристали в атмосферата. И тази технология се използва да определи също и изучаването на атмосферите на такива далечни светове, включително и на екзопланети. Показах ви също и, че някои планети нали, имат такива опашки като комети. Има една планета, която е малка, така скалиста планета и е много близка до звездата. И тя, разбира се, била изпарявана, като оставя такава следа като комета. И нали, това е прах. Значи тя комета имаше газов и прахов, нали, ионизиран облак, на който беше синия, и другия белия облак, който беше, нали, прах. И тая планета показва също така, тези два облака. Значи праха може да бъде от пепел, от изригване на вулкани, както тази планета, която ви показах преди малко. И просто напускаш планетата, нали, излизаш от планетата заради малката гравитация на планетата. И, или може да бъде от метали, които биват просто изпарявани от високите температури, и какво става тогава? Те биват изпарявани и после се кондензират в един метален прах. През юни 2015 година учените също казват, че в атмосферата на GA-436b се наблюдава такова изпаряване, като се наблюдава един огромен облак около планетата, и заради радиация от, така, от звездата се получава и една опашка, която е 14 милиона километра. Сега много интересно, че такива заключени планети, които са заключени просто, само едната им страна се вижда от планетата, просто са в заключена орбита, както Луната и Земята. Какво ще стане тогава? Че те винаги ще светят, тези звезди ще светят само около половината от тая планета, и то ще бъде звездата, нали, ще бъде точно над главите, в най-близката точка на тази планета. И тогава какво ще стане? Другото полукълбо няма да получава никаква светлина и ще стане ледено студено. И тогава тая планета ще заприлича на просто на око. Нека да ви покажа тази една такава планета. Забележете планетата Трапист-1. Вижте как само тази страна е обърната към звездата, а другата страна е в постоянна тъмнина. Виждате. И виждате, че точно тази централна част тук получава най-много светлина. Става точно като, нали, като око се получава. Интересно, че температурата на Трапист 1 е 35 градуса. Дали, ако видим системата също, то вижте, също има няколко планети. Отидем така до системата, видим. От повърхността ще какво ще стане.
тук намираме се на една от планетите. Виждате, тук има и сияние. Се вижда. На тая система. Разбира се, има и много други такива планети, които са заключени и приличат така на око. Нека да ви покажа това видео. Ще ви стане ясно веднага за тия планети, ви показват много добре. Виждате, те са заключени. Само едната им страна бива обърната към звездата. Виждате различни планети. В резултат на това се получава и точно определени такива облаци. Това направо е тук страшно, направо като око прилича тук. С ириса, нали, това е като в средата, където това положение. Ето тук. Много интересно. Ще много планети такива. Тук е още по-характерно пък. Направо тук се вижда отворен ирис. Ще кажете, че око, някой око на гледа така отдалече. Има доста такива планети, които са заключени в орбита спрямо звездата. Планети с ексцентрична орбита могат да бъдат заключени в други резонанси, 3 към 2 или 5 към 2 резонанси. Примерно спомняте, Сатурн и Юпитер бяха в 5 към 2. Нали? Сатурн се върти за 30 години, това са 6 по 5, 5, нали, 30, 2 по 6, 12 беше орбитата, периода на орбитата на Юпитер, нали, 5 по 2 резонанс. Какво ще стане тогава? Тогава няма да има само едно око, ами ще има две очи в източната и западната хемисфера, в източното и западното полукълбо. Сега планети с едновременно с силно ексцентрична орбита и с наклон, голям наклон на оста, биха имали още по-сложни такива изолационни образци и ще бъде още по-интересно да се изучават. Сега повърхността на такива планети, някои така черти на повърхността могат да бъдат различени от атмосферните черти, като се сравняват и излъчването и отразяването, и особено с спектроскопия, с трансмисионна спектроскопия, особено с инфрачервени лъчи, особено в средния спектър на инфрачервената дължина на вълната. На тези планети могат също да покажат, че имат скалисти, такива скалиста повърхност, нали, както тук виждаме. И от друга страна пък в другия спектър, в близката инфрачервена светлина, могат да покажат океани от магма и така лава с голяма температура, с висока температура. Могат да покажат също така и воден лед, хидратирани силикати, което дават така един недвусмислен метод, за да се разбере и да се, нали, просто за да се види коя планета е газова, коя планета е нали, скалиста. Така. Нека да разгледаме и тази графика. Виждате, тук не се дава нали, два примера какво ще стане. Температурата в долната стратосфера, нали, се качва. Ето тук. Тук не се качва тази температурата, се качва. И този точно слой, абсорбиращия, поглъщащия слой, тук се качва температурата много. И това е точно доказателство, че имаме диференциация на
на атмосферата. Виждате, че имаме вътрешна част, тук поглъщащ слой, който качва температурата и след това нали, стратосферата. И ако нямаше нали, така атмосферата на звездата, ако не беше такава, то тогава температурите биха се изстудили на по-големи височини. Точно тук. Виждате точно какво показва. Температурите на екзопланетите могат да бъдат също и така преценени от като се измери интензивността на светлината, която те приемат от светлината. Сега, примерно планетата Оглед 2005 се оценява да има повърхностна температура около минус 220 градуса, но тези оценки могат да бъдат сгрешени, и така съществени грешки да бъдат направени, защото те зависят на албедото на планетата и фактори като парниковия ефект на планетата могат да допренесат за други осложнения. Сега, няколко планети имат температури, които биват измервани с вариация в инфрачервената радиация, след като планетата се движи около звездата и бъде засенчена от просто прикрита от тази звезда и тогава се получава това пропадане на светлината. Което ви казах, това ще бъде с инфрачервена светлина вече тук. Прословутата HD 189733b точно по този начин бива оценена да има температури 932 градуса по Целзий и през нощта 700 градуса в нощната и час и 932 през деня и 700 през вечерта. Сега, дали една планета може да бъде населявана, дори да няма живот, дали има достатъчно условия. Сега, той има цели клонове на астрономията, астробиология. Нали, има такива изследвания, които се правят, се търси. Нали, живот, каза ви, че няма да бъде намерен живот. Но те продължават да търсят подволатели, няма да го намерят. Може да бъде... Те търсят кислород, молекулярен кислород, защото примерно на Земята, като се вижда, че има молекулярен кислород, това е резултат на фотосинтеза, понеже кислородът е много реактивен, нали, се вижда, че има нещо, което го произвежда, понеже той като реагира нали, с различни други вещества, елементи, той бива секвестиран, той бива редуциран от атмосферата. Значи нещо трябва да го произвежда още и още и още, за да може той да стои постоянно на тия около 20%, които имаме. Сега това се смята да бъде нали, индикация за живот. Само, че обаче забележете, че кислород може да се получи и от други неорганични източници. Примерно, ако вземете калиев перманганат и го нагрявате, той ще освобождава кислород. Едно време така правихме бомбички с калиев перманганат, али понеже те създават кислород също. Сега, ако има достатъчно налягане, атмосферно налягане, то тогава вече, ако има и така в тази зона, населената зона, то тогава би могло да има и със съответното налягане, би могло да има и вода. И те търсят и двете, и кислород, и вода, и така, да, намерихме такава планета, но всички тези търсения са напразно. Сега тази населена зона около звездата е той район, където температурата е точно тази, която ще позволи на течна вода да съществува. Сега, температурата, която бива давана от звездата, нали, тя зависи от живота на звездата. Нали, като е в по-късни етапи звездата, като се разширява, нали, тя вече има, планета вече има съвсем друга температура.
и атмосферните състояния, нали, условия на планетата също дават влияние за способността на планетата да задържи температура, така че мястото на тази населена зона е специфична за всеки тип планета. Примерно, ако има такива пустинни планети или така наречените сухи планети с много малко вода, те биха имали много малко водна пара в атмосферата, отколкото Земята, и тогава биха имали, понеже водната пара, която е невидима, нали, въпреки че е невидима, тя е непрозрачна за инфрачервените лъчи, обаче понеже няма толкова водна пара на тези пустинни планети, те биха имали по-малък парников ефект и те биха били по-близо до звездата, примерно да кажем. Също така пък липсата на вода означава, че няма и толкова лед, като са пустинни планети, да отразява светлината от Слънцето, тогава албедото би било по-ниско. Тогава пък тази населена зона би била по-навътре, по-далече от звездата. Виждате, тая пустинна планета ще има по-широка населена зона. Сега планети с по-голяма маса също ще имат пък по-широка населена зона, защото гравитацията ще намали дълбочината на облаците, това пък ще намали албедото и оттам нататък ще се разшири зоната. И какво ще стане, то тогава планетата може да мръдне до по-близо до звездата. Спомнят си, че точно този ефект на парниковия ефект на Земята ни дава по-висока температура, отколкото би трябвало да бъде. Средната температура на Земята би трябвало да бъде минус 19, а тя е плюс 14, средната температура, говоря, с 35 градуса. На Марс е само 5 градуса заради малкото количество, макар че 95% като пропорция въглероден двуокис, който има в атмосферата, но той бива, нали, с дъждовете, които има, той бива отново намален от атмосферата, така че се получава един студен цикъл. Сега, планетите обикновено биват определени в смисъл на повърхностна температура, обаче нека също да си припомним, че половината от биомасата на Земята, т.е. от всички живи същества, включително растения, нали, всичко, е от бактерии, които се намират под повърхността на Земята и температурата нараства с дълбочина, така че под повърхността на планетата може да бъде, нали, така, да допринесе за бактериален живот. Ако, примерно, повърхността е с по-ниска температура, но вътре знаете, че температурата се покачва, колкото по-близо се намираме до центъра на тази планета. И ако това също така бива преценено, то тогава тази населена зона може да бъде далече, по-далече от звездата. Те търсят микроби, няма да ги намерят. Даже така планети-скитници могат да имат течна вода в достатъчна дълбочина под повърхността, докато, примерно, планети като големи, като Юпитер, могат да не бъдат с условия за живот. Но те могат да имат планети, които имат спътници, които имат условия с други характеристики. Сега, външната зона на тази населена зона, външния край, е където планетите са напълно замръзнали, но планети, които са вътре в тази населена зона, могат да бъдат периодично замръзнали. И ако има и орбитални премествания или силно елиптична орбита, то тогава това може да произведе охлаждане, което създава повече лед, обаче леда отразява повече светлина, което пък причинява по-голямо изтодяване, което създава една
една спирала, докато цялата планета стане ледена топка. И когато повърхността е замръзнала, това спира циркулацията на въглеродния двуокис, което пък довежда до понеже той е парников газ, още по-голямо охлаждане. Тогава пък какво ще стане? От вулкани, примерно, ако има въглероден двуокис, той въглеродният двуокис пак ще бъде освободен. Това пък ще създаде отново един парников ефект, който ще разтопи леда и се получават едни цикли по този начин. Планети, които имат така доста наклонена ос, са по-малко така вероятни да имат да влязат в този цикъл, ледения цикъл, и могат да задържат течна вода далече от звездата, защото те един път са на една страна, другия от другата, и той леда се разтопява. Сега такива флуктуации на, понеже оста не е толкова стабилна, както на Земята. Бог беше създал Луната да стабилизира оста, но някои планети имат просто оста им играе, и тогава би могло да има стоплещ ефект също на тая планета. Парадоксално обаче планети, които обикалят по-студени звезди, примерно червени джужета, са по-малко вероятни да имат точно този леден цикъл, защото инфрачервената светлина, която е в голямо количество излъчване от по-студените звезди, са в такива дължини на вълните, които биват поглъщани от леда, който разтопява леда. Сега планетата, ако има ексцентрична орбита, също може да се появи, и това гравитационно стопляне, което се смяташе, че е причина за вулканите на Йо, но не е достатъчно. И тая енергия не е толкова надежна, както се смята. Така че за това гравитационно стопляне, поради това, че ако е силно елиптична един път отиван там, тя се разтяга и после пак се връща и така нататък, става малко трудно. Сега, такива елиптични орбити биват поддържани, примерно в Апсилон Андромеда, от смущение от други планети в системата. Може да се появи така излизане на газ от мантията, която пък дава така нов профил на атмосферата. Сега, има много планети, които са с радиус на Земята и са в тази зона. Най-близката планета, екзопланета, е около Проксима Центавър, с температура минус 39 градуса. Сега, аналози на Земята, казахме, че една пета от звездите от клас като на Слънцето могат да имат планети, които са като Земята, и то в населената зона. И се смяташе, че може да е 40 милиарда планети, ако червените джуджета се включват. Кеплер 186F с радиус само 20% по-голям от този на Земята през 2014 бил открит, обикаля червено джудже. През 2013 година оценяват учените, че 6% от малките червени джуджета могат да имат планети като Земята. Най-близката такава слънчева система може да бъде 13 светлинни години около нас. През 2013-та този процент от 6 се качва на 50 на червените джуджета. Сега Кеплер 452b, тая, която споменахме, има радио 60% по-голям от този на Земята и е първата открита планета, която е близка до размерите на Земята, която обикаля
клас G2, слънчев тип звезда. Това става през юли 2015. Сега има проекти, нали, които да търсят такива планети. Кеплер ви го казах, Тес ви го казах. Има също Корот, като се използва транзитния метод. Харпс също има, High Precision, Shared Planet Finding, нали, оттам Харпс спектрограф. Той е инсталиран на ESO 3.6 телескопа в Ласило обсерваторията в Чили. С това нашето разглеждане на екзопланетите привършва. Разбира се, много интересен обект, много вълнуващ, особено за безбожниците, които нямат тази перспектива, която ние имаме, но дано пък тези открития, които се дават да ги насочат към източника, а не да ги просто така да им дадат още едно потвърждение за тяхното безверие, никога няма да намерят живот, колкото и да търсят това, колкото и пари да се наливат там. Но ние се знаем, че такива планети, на някои от тях със сигурност има живот, защото Библията ни казва за това, че има и други планети, където има живот, и се надяваме един ден, когато Исус дойде, ние да можем да ги посещаваме. Струва се това да бъде нашето бъдеще и наистина ви го пожелавам и очаквам да я видя в следващите ни срещи. Благодаря ви за вниманието.